Стемпи от Ski & Snowboard Team, а вие гледате ISCO. Замислите за подмяна на ски екипировката. Преди да се запътите към любимия спортен магазин или потърсите обява в интернет, нека си припомним основните характеристики на съвременните ски. Странична извивка, височина на ската, широчина, твърдост. Да започнем с страничната извивка на ската, нейната карвинг линия. Когато поставим ската на кан върху снега, тази крива линия осигурява естественото движение на ската напред по траектория, съвпадаща с нейната извивка. Степента на вталеност на ските се определя от различието на широчините им по краищата и в средата. На върха, в талията, при опашката. Основна характеристика на карвинг линията е радиусът на дъгата. Колкото по-изразена е карвинг линията, толкова по-къси и динамични са завоите, които тази скала обославя. За слаломните ски с радиус на завоя между 10 и 13 метра са характерни дължини от 150 до 165 см. При ските за гигантски слалом, радиуси от 17 до 23 метра, дължината варира от 170 до 190 см. Така наречените универсални ски с радиус на завоя 14-16 метра имат дължини в по-голям диапазон от 150 до 175 см. И така, по-изразена карвинг линия, по-малък радиус, по-динамични и къси завои. По-малко вталени ски, по-голям радиус, по-широки завои на по-висока скорост. При избора на дължина на ските, освен от собствените ни ръст, тегло, скиорски умения, ръководим се от следните принципи. По-дългите ски осигуряват сигурност, стабилност на по-високи скорости, докато по-късите ски позволяват по-голяма маневреност и лекота в управлението. Попадайки в спортния магазин, потърсете помощ от продавач-консултант. Ако има възможност, тествайте на пистата избрания модел. Накрая съобразете цветовата гама на ските с естетическите си изисквания. И ако все още са останали неясни въпроси, не се притеснявайте да ни пишете на нашия имейл. iSchool@skiandboardbg.com